Ученици от първа английска езикова гимназия са разработили идея в подкрепа на по-малките съученици. Тя е наречена бриджинг. А целта е да направят прехода за осмокласниците към новата среда по-лесен и по-приятелски. Легендите гласят, че за добре дошъл всеки така наречен заек в училище трябва да бъде тормозен от по-големите. А някога основен способ бил и причакването с люта чушка. Макар днес това да не се случва, осмокласниците признават. Новата среда носи нов стрес. Ние всички идваме от различни училища и сме били при много различни хора и просто като се съберем на едно място е много сложно да се опознаем добре първоначално. Със сигурност беше малко по-сложно с учителите, беше по-сложно с това, че не можах да се запозная с по-големи, които да ми помогнат с трудности. За да бъде училището приятелско място, а не място за страх и самота, 4 ученички от 12 клас на първа английска езикова гимназия решават да създадат мостове между различните класове. Това е първата ученическа менторска програма в България, в която целим по-лесната адаптация на по-малките ученици от 8 и 9 клас. Бриджинг идва от думата бридж, което означава мост, и идеята е мост между поколенията. Децата, които идват на нашата програма, идват с огромно желание. Но как изглежда на практика? Идеята – по-големите са ментори, а по-малките – ментита. От буквалното строене на кули и мостове до опознаването на останалите с любопитни въпроси. Инициативата Бриджинг успява да излезе и извън рамките на училището. След всяка среща ни дават различна задача, която да изпълним с ментора си. Моя ментор е много интересен човек. Срещата ще си ги помня за цял живот. Момче, на което съм ментор, също е френска паралелка, си говорим както за френския. Украй него се запознавам с неговите приятели. А по-голямата идея – инициативата да стане начин за общуване и подкрепа и между ученици от различни училища. За новините на Нова, Алис Дамянова.